вечер. Следват спортните новини на BTV. Аз съм Петър Бакърджиев. Победа за Левски в последния домакински матч на сините за годината. Отборът на Станимир Стоилов спечели с 2-0 срещу Ботев Пловдив. Сините не допуснаха попадение в четвърти пореден шампионатен матч, което се случва за първи път от 4 години насам. Матчът на стадион Георги Аспарухов започна с ранен гол за Левски. В 6-та минута Гьоко Зайков отбеляза с глава дебютното си попадение за сините. Гостите можеха да изравнят в 49-та минута, но пак Конате пропиля отлична възможност. Сините поведоха с 2-0 в 79-та минута, когато Борислав Цонев завърши контратака, отбелязвайки петото си попадение за сезона. Не мога да кажа, че не съм доволен, но ми се искаше още първото по време да отбележим положенията, които имаме. Може би най-доброто първо по време, което сме изиграли до сега, по време, което беше за така до някъде като да го приемем като еталон за стила на Левски, с достатъчно агресия, достатъчно самочувствие, организация. Един добър матч, може би така последно време на Герена да донесе като последен матч, да донесе на хората малко така настроение, малко самочувствие и да може по-спокойно да карат левскарите коледните празници. Треньорът на Ботев Азродин Валентич беше впечатлен от играта на Левски. Много агресивния. Това беше голям матч, дерби. Трябваше да се наслаждаваме на футбола. Играеш с главата си и трябва да мислиш. Левски е супер отбор в топ форма. Трябваше да се борим поне за една точка и да играем малко по-логически. С успеха Левски се изкачи в топ 6. Ботев заема четвъртото място и има 4 точки повече от сините.